да почнете работи веднага. Няма как да стане. Само ще работи ги се отлесно, само гръбки се Първата година ще такова, първата година ще стоят страшно описания. То ще трябва да се направят някакви... Те имат камера по регламента, имат и колеги. Колегите се занимават с разследванията, пък камерата са всичките там по обща политика, па неки правила трябва да се разработват. Много неща има да се прави преди това нещо реално да може да започне да работи като... И то ще е за бъдеще, защото регламентът е... Нали, това не е взеха да проводят нещата. Щом французите му отказаха, мисля, че нещо не им хареса тази работа. Французите го оттеглиха за това. За главния. Нищо така, ние ще правим го за важен пост. Решили сме го. Става и това е. А пък какво стане? Ема да остане така. Да вложат се нещо. Ще не е време да... Точно ми, той ще ми дойде тук. Немци се сдоха и ще го взеха един същия ден. Му правих, като бях национално, му правихме там и връщането на километрите престъпления.